Здравейте, YouTube, аз съм Веско, тук сме Неколко и това е следващия епизод на Майнкрафт. И това е ново оцеляване, предното оцеляване си изтри странно защо. Давай, почвай здравейте направо. Ма тая дясна ръка за малко си я махни, защото... Кой боли? Събери към 20. Човек сви ръката. И не мога да я свия. Чакай. Аз знам как. И връщам се. Така върнахме се и продължаваме. Човек с показалеца давай. Не мога! Така ми е удобно. Как става в 6 сутринта? Добре, тихо. Ето и така. Толкова мисля, че ще стигне. Нали каза 20? После пусни това зомбитата, защото май забравя да ги пуснеш. Естествено, ако не сте се абонирали за моя YouTube канал и на Коко, моля ви, абонирайте се, ще бъда много доволен. В момента имам 9 абоната и чакам 10-тия да направя giveaway. Да си построим къща. Нямаш нужда от къща, преди дупка. Какво? Дойдо да играе май на тая игра. Извините много. Просто така ми се е прецакало. Няма как да ги изключа, не знам откъде. Но ще ми трябва кирка, защото няма как да чупим, да не казвам кое. Ще го правиш толкова високо. Има повече място. Тя откаже чупя камъка. Им правиш си крафтинг тейбъл и всичко се решава. Всичкото ли да го правя? Моля? Всичкото ли да го правя? 10 остеви. Този клип няма да е много дълъг. Някъде около 10 минутки. Казахме. Може и да е малко по-кратичък, не знам, ще преценя. Кака? Я го покажа на мамита ти. Тя пък. Ще заразват. Тя пък. Тук не съм закачил на чисто. Аз бях си направил един свят, но той ще е скучен. Да. Оф, бе! Тихо! Моля да тишина. Не, той отгоре не го чупи вече. Се почвам на стрин да чупя. Бързо преди да дойдат зомбитата. Направи си по-добре на лопата. Защото хемията биш. Аз не съм и такова. Аз не съм и пускал зомбитата все още. Му пусни ги. Първо ще изкопаем къща.
Ще ги пусна спокойно, не се тревожи, момчето ми то. Както в предния епизод ги пусна. В предния епизод ги пуснахме. Не си. Ако искаш, после ще го покажа. Пуснах ги, бе, ей. Виж, че не си. Какво? Нищо. Чуко. Си мангал. Ай, тук не може да го изрежем после ти нещо. Ти гей ли си или не? Мистер Гей, Ти да. На кой играеш? На Magic Crush? да. Юза. Играй на League of Angels. На дядо Анджел. Направи си 2 вратички. Да. 2 козички. Де врати, де. Няма врати. Де врати. Оф, най-горе второ. О! Мистер Гей. Ай, тихо, бе! Мангал. Кой, бе? Ти? Ти. Аз преди да псува ти, после не мога го изрежа. Аз стана в едно клипче. Пучи прас. Ох, боже. Вече вечер ли? Ама човек не е с този пръст. Те е абсолютно цялата. Не мога тъй. Не ми е удобно. На теб като ти е удобно ти. На мен не ми... Ай, спри се, бе, човек. Коко. Стига толкова да си, стига си я разширял. Сам този камък разчисти. Коко. Разваляш клипа. Ще направим един чест. Ми е достатъчен. 2 или 1? 2. English. Кой е English? Ти? Кози? Направи си един меч и отивай за такова. Какво? За как ми беше името? За храна, защото нямаш. Тук то застъмва вече. Пускай зомбитата. Чакай малко, бе. Чакай. Така. Сега пускаем. О май fucking god. Като са ми променили езика, какво да направим? Нищо. Я, ще ти пак. Не се обаждай. Чакай, аз дай за малко. Чакай, отиди в настройките. Отиди в настройките. Здраве. Отиди на дето има джойстик. Отиди на дето има градушка, де е. Увеличението ти да мага, добре. Добре, не, на Макс Терачи. Чакай, я излез си го напред на такова. На английски, защото аз нищо не разбирам. Пак си, но аз не разбирам нещо. Къде са промени езика си? Долу. Другото беше English, така. Сега бързо влизай. Так, но... Чакай, я си направи печка, направи си печка. Пекарница? Да. Трябва да изкопаем сега отдолу, защото няма излизам посред нощите да крада на зомбитата храна. 2 печки. Така. Шебет. Тъй. Какво да правим? Служи дърво да се пече. Това? О, Бе, фак. Fuck you. Момче. Да, биби. може би сега като такова ми.
и си сложим торчове, най-вероятно ще приключим с епизода, защото вече стана към 10 минути. Бра. Браво се. Айде бе, самоборец. Отдолу сега служи нещо. Защото няма стигнем, трябва ти клечки. Читер. Нямам дърво. Читер. И затваря устата, Ама бе. ти... Не стига дето хората виждат, че не читваме, пък и... Служи, още пръчки служи. Няма и повече пръчки. Вземи кола и бързо... Вземи малко дърво вземи. Служи 4 само. 4. Сега направи това дърво на такова дърво. Само едно такова дърво направи. Бабе, Много си неориентиран, братче. наистина. Не, само едно. Коляне. Правиш, служи опечката да ври, бе. Слагам опечката да ври, бе. Сейче се. Сица. Слагам турче и тука. Слагам турче и тука. Бързо трябва да служим турче в къщата. Да не ми се пусне някой зомби тука. Ще скочи някакъв крипър и всичко се заминава. Ще усетим яката. Всички турче. Ти лут ли се? Вземи ги тия територча. И мисля това да бъде всичко за този клип. Ако ви е харесало, моля ви харесайте го, стигнете по номерата и се абонирайте за моя канал. Чао, чао. Това беше всичко от нас. Бай!